Amigo, como é que chama tu? Аз се казвам Дренка. Как се казваш? Аз се казвам Дренка. Дренка се казваш. Браво бе, приятелю мой. Да ви представя, това е моят приятел. Той се казва Фелип. Той се казва Дренка. Дренка, Аз се казвам Дренка. Дренка, това си ти. Аз се казвам Дренка. Да, Дренка, с коя ръка работиш? Qual mau trabalho tu? Qual mau trabalho? Leva o colher para trabalhar um pouco só assim. Hein? Leva só o colher um pouco. Това е дренката, да ви представя, дами и господа. Тазавен? Queres jogar mão? Esse cara de mal. Дренка, гледаш ли коса, Дренка? Аз се казвам Дренка. Давай! Рир! Аз се казвам Дренка. Estás a ver? Leva o colher um pouco ao trabalho. Só mostrar o que é que trabalhar. Só mostrar. Qual é o mau trabalho. Faça assim agora. Tá bom. Аз се казвам Дренка. Дренка се казваш. Това е най-хубавото, което Аз се казваш. казвам Дренка. Bravo. Tá bom. Ah, merci. Obrigado. Faça assim, olha. Аз обичам България. Аз се казвам Дренка. Аз обичам България. Аз се обичам България. Tá bom.